Пореден черен ден по пътищата на България. 3 души загинаха при тежък пътен инцидент на пътя Пловдив-Асеновград. Лек автомобил с кърджалийска регистрация навлязъл в лентата за насрещно движение и се е блъснал челно в пловдивско такси. Инцидентът е станал около 4:30 тази сутрин. От удара колите са изхвърчали извън платното. Няма оцелели. Предполага се, че 21-годишният водач на БМВ-то е заспал зад волана. Другите две жертви са 60-годишната шофьорка на таксито и неин спътник на 27 години. За момента няма информация дали в кръвта на виновния водач има алкохол. Колите са смачкани до неузнаваемост. Само за последните 3 дни в района на Пловдив са загинали 8 души. Със сигурност имаме висока скорост. Със сигурност по това време на денонощието трафика не е натоварен. Предполагаме в голяма степен заспиване на водача на БМВ-то, което навлиза в лента за насрещно движение, настъпва челен удар и, за съжаление, и 3 участници са загинали.